Дай. Тихомир Ганев. Open 26.1. Let's measure. Няма нищо, няма нищо. Чакай. Добре. Добре. Да. Направо загрявай. Сега как ще го направим обаче? Зашко! Един ще дойдеш за малко. Ела за малко. Ама не, обратно. Защото трябва да покажа колко е... Да. На горната, да, точно. Така. И 4 трябва да. Как 4 3 бе? 304 трябва да. Що не се вижда? Добре. Да, готово. Да. Дай сега кутията. Опасност дебни от всякъде. 61 cm. 100. Така обаче ще се позиционирам. А? Или онова е пръстика. Някой иска ли да му брои да мога да казвам времето? Как ще го направим? Аз да ти броя и да ти пуснем часовника или някой да ти броя, аз си казвам времето. Ама двама човека трябва. Броя, аз ще казвам времето. Аз ще казвам времето. Да. Пък Дилян ще брои. А бройките... Направо добре. Това е някакво българско парчето.
into fashion. Десет, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, давай. Една минута от тук. Последно. Минута и 20. Две и 20 до тук. Последно. 3 минути точно от тук. Дръж това темпо. Брой. 4 и 10 до тук. Следно. 4 и 30 до тук.
Оп, внимай. 10. Още две. Айде. Айде още едно. 5 минути и 40. Давай. Дай да вървят. Шест минути и 5 секунди от тук. Фарлей. 6 минути и половина до тук. Точно 7 минути от тук. 7 минути и половина. Айде не остана. Хвърляй. 8 минути от тук. Айде 21 само. Осем 15 от тук. Осем и 30. Четири проекти оставя. Давай, бързо. Давай, нямаш. Едно. Две. Три. Четири. Взимай. 9 минути от тук, точно. Айде. Внимай. Давай. Как е времето? 9 и 10. Давай. Ще пани 40 логова. Давай. 3. 4. 9 и половина. Много добре. Така продължи. 7. Това е. 8. Там може да затвориш. Внимай. Давай, добре. 9. Давай. 10.
10 минути от тук. Внимай. Дай кажи какъв е. 14. Почните, дай що. Остана пункт. Айде. Трички. Аре още две. 17. Добре. Браво. Дай ще 15 секунди и атакува яко. Още минута и половина имаш. Давай, Попе. Може ли? Давай, сега момента. Сега момента, давай. Накрая ще кажа 8. Давай. 8. Давай. Ето. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Добре. Минута и 5 секунди има. Една минута. Ай, трябва да запориш. 13. 14. 15. 16. Давай, давай. 50 секунди. 18. 19. Кой колко са? 42. 42. Направо давай, давай. Давай, дай някакво, дай яко. Едно. 2. 3. 3 секунди. 25. Аре, последни. Последни 20 секунди. Давай, играй, играй. 20 секунди, че играй. 30, давай, давай. 31. 10 секунди. Давай, давай. Давай. 33, хвърляй. 3, 2, 1. Браво. Колко станаха накрая? 33 ли? Той имаш няколко норепа.